Ние направихме доста упражнения и ти подобри хвата, нали така? Да. Стискай. Ето, още си е със силен хват. Но да видим какво още имаш като неразположение. Ти емоционална ли си много? Да. Да. Нали? Да. Сме по-емоционални. Много често се получава спазъм на скалпа. Напрежение в скалпа, което причинява отслабване на мускулите на гърба. Това да го знаете, при по-емоционалните деца по-често има проблеми с гърба, защото се получава едно напрежение в скалпа, а скалпа е свързан с всичките мускули по цялата задна група на гърба. Сега ще проверим, все пак имаше много емоции. Добре. Тестваме и мускулите на гърба. Бутай назад. Така, мускула на гърба не работи. Добре. Бутай назад. Вижте, мускула на гърба не работи и най-вероятно тук ще е силно болезнено за нея. Боли ли? Да. Колко те боли тук? Много. Много. Пробваме проблема дали е от скалпа, дали е от прекалена емоционалност, от това, че много изживяваме емоциите силно. Да видим, това ще засили ли мускулите на гърба. Бутай назад. А болката? По-малко е. По-малко. Махаме ръката. Болката? Повече. Бутай. Служи ръката сега. Бутай. Махни ръката. 1, 2, 3. Отслабва. Слагай ръката. Бутай. Чудесно. Значи сега, по-емоционалните деца и хора, какво трябва да правят? Да разрошват прическите. Сви имбуците. Ще разрошваме, няма как. После ще слагаш фибите наново. Често разтриваме скалпа. И особено ако си усещаме, че ни боли, това е сигнал, че вече е спазмиран. И трябва да го проверяваме редовно през деня. Защото докато не ги овладеем тези емоции, гърба ни ще страда. И тя непрекъснато ще се гърби. Добре? За по-добра стойка при по-емоционалните деца, бутай назад, трябва да мачкаме скалпа. И сега тестваме мускулите тук, боли ли? Не. Тоест болката изчезва, защото сме премахнали дисбаланса, който идва от емоциите. И ние сега при нея, тя трябва да отпуска тук, за да може да тренира по-ефективно.